всички от органи по закрила на детето са отговорни да познават тези части от законодателството, които касаят детето, и те не са само в един закон. Дори случая в Берковица е показателен. Берковица е един от районите с най-много случаи на деца. Как се обяснявате, че 2 години никой Там работи доскоро само единствен социален работник. Защо той не е реагирал? Как се обяснявате, че никой не е реагирал на тези писма на директорката за момичето, което е починало в крайна сметка? Не е точно така. Имало е реакция и точно преди последното бягство на Кинчо от дома е имало заповед за нейно отстраняване в кризисен център в Монтана. Точно тогава избягал, за съжаление. Не е било прекалено късно тази реакция. Наистина е било късно и наистина в такива случаи може би трябвало да се действа по-бързо и по-експедитивно, и затова ми се иска този координационен механизъм да заработи. Когато има такива случаи, всички органи по закрила на детето наистина да разпознават в случая, че това е тяхна отговорност. Не както случай в Сандански, да се накрая общо взето да излиза, че само отдел за закрила на детето в Сандански не се свърши работата, а де-факто не е точно така. Добре, нека да кажем, разбрах, че сега вие ще отидете в Берковица, за да видите какво се случва в този дом. Какво смятате да правите там? Защото това може да се случи и на друго момиче. За съжаление, да. На първо време ми се иска да разбера защо толкова дълго време е имало неглижиране на случаи от страна на останалите органи по закрила, а не само на отдела в Берковица и специално директора на дома в Берковица. По-скоро да разбера защо, след като се е знало за този проблем, след като полицията са имали няколко пъти, са били сигнализирани и са отзовавали на конкретен случай, когато тя е била пребивана, не са били сигнализирани останалите институции. Важно е да има и санкции, нали така? Разбира се, че е важно и се надявам да има такива. Вашия коментар за тези мерки, за този нов механизъм? Приветстваме това решение като национална мрежа за детето.